Айде по-бързо, че съм на купон. Мога да те чакам. Така че ми е трудно. Дай на мене. Айде. О, много бързо се заключиха проверките. Сега ще ядеш ли? Добре, айде, ще ям. Как си ми се... Не ми се яде. Не ми се яде. Айде по-бързо яш, че аз трябва да ям. О, добре де. Яш по-бързо да яша. Си прави каквото искаш. Ето тук си гледа телевизия. И си гледа Пепа Пик. Да, като днес, като тук някакви тъпи Пепа Пикчовци. Добре, гледай си нещо тук. Ето тук някакви новини. Добре, айде, пак. Добре, айде, че гледаме и този филм. Че всички говорят за детската за него. Добре, айде. Айде. Тук си оставям това. Домашното ще го пиша утре, че сега нямам време. Вейповете ми. Фак пред телефона. Там ще се разберем с момичетата. Тази тъпачка, зубърката да ни измамич и... Ще не знам какво ще направя. Фак. Ето. Айде бе, тъпавано. Няма да слагам толкова такива бомбички. Че... Няма смисъл да... Хубаво. Аре, че просто не знам. Опитам ми същия, ама прибавих. Това, ама нищо. Служих една гривна, ама няма значение. Я да звънна. Ало! Бе, къде сте, бе? И къде да сме пред вас? Тук чакаме, нали няма никой. Да, бе, брат ми е просто долу и нищо друго. Айде, аз идвам. Да знаеш, че съм в асансьора, понеже имаме асансьор и да. Брат ми, излиза, ама не казва на никой. Добре.